Ако ви остане малко време, докато сте във Варна пък, може да заведете вашите хористи в Морската градина, където днес се открива изключителна изложба. Изложбата се нарича, Живите динозаври и е възстановка на Юрски парк, но за това ще ни разкажат повече от Варна. Мариана Малева. Добро утро. Добро утро. Добро утро! Намираме се вече в Морската градина, където гостува изложбата Живите динозаври. За първи път пътуващата изложба се показва в този си вид в България, а във Варна тя пристигна след като беше показана в Атина, Гърция. В края на миналата седмица започна монтирането на макетите. За мен може да видите част от тях. Това са част от по-малките динозаври с малките си и изложбата цели да запознае публиката не само с любопитни факти за произхода и живота на динозаврите, за техните навици, но и как са ловували, как са отглеждали малките си. Все още всичко е в работен вариант, но сами можете да видите алеите, които са около динозаврите, по които ще минават зрителите. До част от фигурите и самите и всички вие ще можете да се докоснете. Други са оградени с ограда, така че да се предпазят от докосване, тъй като са изработени от много фина гумирана материя. В момента се тества осветлението и звука. Сега ще ви покажем част от площадките, вече са почти готови, тъй като работата по тях продължава. Това наистина е една много мащабна изложба. Все още продължава свързването с електричеството, тестването. Добро утро казваме на помощник организатора за България Асен Борисов. Добро утро. Добро утро, добро утро. Много интернационален състав сте тук. Езици всякакви се чуват. Разбрахме единствено Бенджи е постоянният човек, който пътува с изложбата. Всичко останало са местни хора и доброволци. Да, точно така. Бенджи е по народност от Гватемала, но живее в Израел. Той обикаля заедно с тази част от изложбата, понеже тя е разделена на няколко части. Тази част, която е във Варна, той отговаря за нея и той помага за дизайна, построяването и поставянето на различните сцени с динозаври. Застанали сме до една от фигурите, но все още чакаме надписите и на български, за да можем да се запознаем, но както тук организаторите се шегуват, това е динозавъра с яйцето на главата, нали така? Да, точно така. Този динозавър е с така го наричаме с яйцето на главата, но всички динозаври са в размер 1:10 с оригиналните. Почти всички се движат и издават звуци, напомнящи. В момента обаче, за съжаление, ни спряха електричеството, за да може да тестват останалите динозаври, но да, както виждате, движат се, издават. Движат се, звук и светлина. Да разбираме ли, че вечер ще бъдат най-атрактивни? Вечер е най-интересно, да, защото тогава, особено тук в тази част в гората, изглежда точно все едно наистина се случват нещата. С това осветление наистина е много красиво. И доста интересно, особено и за малки, и за големи, но особено за дечицата. Мисля, че ще бъде наистина много интересно това. Надяваме се до края на деня всичко да бъде монтирано. Една от най-интересните фигури е тази 7-метрова на Тирекса, която сами можете да видите, че все още е на части и продължава сглобяването. Да, точно така. Тиранозавър Рекс е най-големият динозавър от изложбата. Той е също в размер 1:10. Може да си представите как би изглеждал в истински размери. Също така и той също се движи и издава звуци. Но ще видим това вече, когато бъде официално открива, тъй като все още до края на деня. До края на деня всичко да бъде до края на деня и от утре официално ще бъде официално открита изложбата и ще остане тук в Морската градина във Варна до началото на септември. Ако имате път насам, заповядайте.